Снегът на спомена вали, с дъха си стоплям твоите длани. Очите ти излъчват смях, красят на утрото покоя. Обичам те, обичам те, ла-ла. Човек, покварена и жалка твар, оцапана с кръв и кал и прах. Човек, на всичко по земята цар, а сам роб жалък на тирана грях. Човек, на световете покорител, а сам за своите близки жив кошмар. От съвест мъчен, но и сам мъчител, на вавилонски кули луд зидар. Безволна жертва на копнежи срамни, на грешно щастие презрян крадец, летящ подир фантазии измамни, мъдрец ли е това или глупец? Човек, звучало гордо, та нима задето е на горка, смърт обречен, в пръста да е на черви и храна, след като в почести е бил облечен? Безумие горделиво, да мечтаеш за мощ и власт, когато сам си роб на тъмни сили, лудост да желаеш да всяваш страх, осъден сам на гроб. Защо се превъзнасяш, о човече? Защо над облаците все летиш? Честа от теб е толкова по-далече, към нея колкото се по-стремиш. На, виж се, въплъщение на грях. Ти пепел си, тъй словото говори. Ти прах си, да не беше пепел, прах, не би се вдигнал в облачни простори, кога на суетата ветровете задухат в твоята мъничка душа. Не виждаш ли? Изпълни вековете с позорността на своите дела и с ужаса на своето падение. В твоята слава скрит е твоят срам, да би разбрал великото смирение на този, който в небесата сам реши в най-покварения век да стане от любов към теб човек, да бъде бит, оплюван, распнат, хулен. Ти би потърсил някой кът притулен и там би плакал, би се разтопил от мъка за падението свое и неглив плач предвкусил би покоя, що Бог е на смирени възвестил. И с нова обич, с нов божествен плам, от своя прах ти би издигнал храм, в който сам Творецът твой живял би, за да прогони твоите тъми и да превърне глухите ти жалби в покайни песни, в химни и псалми.